Ой, Коледо, мой Коледо, роди ми се Боже чедо, добри стъпки в коледната нощ. Дружно пеят коледари, мир донасят, светъл празник водят, благи думи наричат, здраве на всеки в дома предричат. Празнично бият камбани, весел звезди блестят, светлина душата храни, песни и музика звучат. Всички заедно вестят, Коледа е тук, добре дошли на нашия концерт, коледна приказка. Замъчи се, Божа майка, града милостолима, Христе бе Боже лекова, делеше стомше с ангела, да си роди Боже, че до града милостолима, Христе бе Боже лекова, делеше стомше с ангела. Настъпва тиха и свята нощ, огънят в огнището гори спокойно, сякаш разказва прастара приказка. Семейството е събрано около трапезата. Всички тръпнат в очакване на нещо голямо. На чудо. Това е първи вечер, вечер на надежда, на светлина, на добри думи и споделени мигове, вечер на тайнство, стародавни обреди и обичаи, вечер от приказки. И тогава отдалеч се чува шум, гласове, звънчета, стъпки в снега, коледарите идат с сила, с песни и настроение. Те носят благослов за здраве, радост и плодородие. Днес вратите се отварят широко за доброто, за традицията, за Коледа и може би за една приказка. Хайде, деца, нека да подготвим празничната трапеза. Днес е последния ден от коледните пост. Трябва да сложим само това, което е родила земята. Трябва да сложим пълни чушки и сами. Ще сложим тиквени кизелни. Трябва и питка с паричка и червено вино. Не може без шап, орехи и плодове. На трапезата се слагат 7, 9 или 12 растия. Знаете ли защо? Защото дните от седмицата са 7. Защото майката носи си 9 месеца преди да се роди. 12 са месеците в годината. Тази нощ от листите слага бъдък. Какво е бъдник? Бъдникът е дебел дънен, който ще лови цяла нощ. Елате, деца, да чуете каква история ми разказваха, когато бях малка. Зазори се ясна звезда из хубава влашка земя, но не е било ясна звезда, а е бил добър юнак. Добър юнак, който предвърза със себе си група от нежени мъже ергени. О, това са коледари. Знаете ли кога тръгват коледари? Те тръгват нощта на 24 декември. Те се подготвят още от игнажени и се образуват коледарски групи и се избира станеник. Това е водачът на групата. А как са облечени коледарите? Те са облечени с народни носи и наметнати си амулуци. Копайците им са украсени с коледарски китки, чумшири и брашлян. Имат и венци от нанизи, пуганки, сушени сливи и стафиди. Пеят песни за всеки от семейството. Те са за здраве и дълъг живот, за плодородие и берекет. Щом изпеят своите песни, домакинът ги дарява специално направен коледарски каравай. А старетникът изрече своята блажа. В нея се говори за дългия път, за богата трапеза и завършва с пожелания за къщата. Ох, нямам търпение да дойдат! Чувам ги, чувам ги, чувам ги!
по камбари, то стягнете в кошари. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Да би дал Бог стар стопанину, през своите равни дворове, до 3 реки бистроречни. Първа река руйно вино, втора река жълто жито, трета река прясно мляко. Руйно вино помазите, мед и воса по пчелите. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Както е текла ръката през бели камъни, те да ни текат поети киселта, както ни тежи камъка в ръката, те да ни тежи поети киселта. Тази година малко, до година повече. Пълна къща си има, мири още места, да живеят като братя. Всички хора по земята. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Ако е медно, медно му кошар. Ако е злато, златна му кесия. Ако е сребро, сребро му селало и ковало. Като лед по вода, като лист по гора, като водица на воденица. Амин, дружина! Амин! Малките момчета обикалят следните къщи. Пеят песни и желаят здраве и благополучие. Това е малко Коледа. Заповядайте семейство на празничната трапеза. На смълчаните полета пеят метени звънчета, писана жена премина бяла на партина. Бяла на партина. Бяла на партина. Мятат кончета и гриби, мятат заснежени гриби, пъти с песните се мири, селото се крие. Селото се крие. Селото се крие.
ти само мрънкаш и мамориш. Няма нещо добро да сториш, бъдеш ме помогни да оправим тези пари. Да, поправяй се самичък. Ще си виновен ти едничък. На мен така ми е добре да си манора помосле. Добре, стига си рева, братле. Дружим двамата сега, ще правим твоята бера. Троп, носи аз с картоф. Искам да го сям, никому не ще го дам. Какво се случи от тук? И какъв е този странен звук? Защо коледните тъпчици за ухата са до една на земята? Надушка конспирация страшната. Някой иска Коледа да ни пробука. Иска я за себе си, може би, но не е познал. Тропчо я пази и я следи. Тропчо, стига с тези конспирации. Няма тайни операции. Бързичко при нас села да правим на попадко поредната вела. Ако тя до Коледа се появи, много ще се разлеви. Каква е тази лелия? Виждам, тук има голяма поразия. Момчета, я кажете, но не ме лъжете. Кой е белята тук направи, че нищо се прави на това? Стига, питал си сега, по-добре при нас села. Беладжията е ясен, но той не е опасен. Дядо Коледа, ако се появи, много ще се разгневи. Идвай бързичко при нас, заедно да сме в този труден час. Ужасно ми се спи, ами намирисва тук на Велик. Тази бада, дето виждам кой я сътвори, колените тъпчетника, кой ги подуши. Веселанче, стига спам, бързичко при нас елате по хватко без нъще. Коледата много спре, трябва дружно всички да оправим страшните бъзички. Широкам си чета. И нещо страшно виждам аз сега. Леле, мале, без фирня оставам и на място като пон се заковавам. Хей, братлета, кой направил е това? Май ще сме без коледна уха. Ужасно му се спи, ами тук станали са стъбели. Не по хватко наш уби, коледните топче си струши. За да имаме сега уха, трябва да поправим тази негова бела. Стига само си свъркал, че причаш ми набухал. А при нас ела и да кажи как да се оправим с тези рони. Огледалце, я кажи, но не ме лъжи. Има ли на тази земя джужец друг с моята красота? Леле, по всички огледала, кой направи тази огромната бела? Горе ли виняла е при нас и я потушила топчетите ни за час? Или баба Коледа се е гневила, бихила се е изтушила? Спри, хубавко, с тези съчинения за разни бури, баби с твоите съмнения. Непохватко, без да искал е сгрешил и всичко тук той е потрушил. Хей, каква я сътворихте? Коледата развалихте. Стига спорове водете. По-добре се потрудете, че в тази свята нощ аз ще тръгна с пълен кош. Та децата по земята да дарувам славината. Коледа е тук дошла, скуп подаръци в нощта. След това, като се върна, искам всички да ви зърна. Пременени, натъкмени, за празника засмени. Стига само сте се карали, стига сте се надговаряли. Я вземете всички дружно, той, което ви е нужно. С нова коледна украса наредете и елха и маса. На трапезата да седнем, в очи да се погледнем. Свята Коледа да срещнем, радостни да я посрещнем. Дядо Коледа, благодарим, обещаваме добре да се държим. Щом се върнеш утре ти, Къщата ще свети, запомни. Вече няма да се караме. нито ще се надговаряме. Заедно белята ще оправим и като един ще го направим. Сега да ти помогнем с този тежък кош, че те чака дълъг път в тази свята нощ.
е приказка? Къде е тази приказка? Как къде е? Душата ми. И в твоята, и в душата на всеки. Планините и полята, градовете и селата, на снежинките в балета. В празника за всички света, в елховата украса, в радостната ни нагласа, в това, което правим, в думите да бъдем здрави, в плановете и мечтите да живеем дни честити. 12 ясни звъна ще прозвънят, 2 години ще се срещнат и разминат пред притихналата елха. В този нулев час във всяка душа ще се роди нова приказка. Приказка за обич, доброта и благоденствие. Приказка за следващата Коледа. Една година вече изброява последните си часове. И новата се появява и с радост всеки я зове. Тъжна искрица трепва в душата, зато и дето старата отнася. Дано усмивките не се зад от лицата и само радост, приказка
донася. И нека всички сме щастливи. И нека бъдем малко по-добри. Предишната година си отива, а следващата нова приказка в душите ни започва да реди. Да бъде много по-добра, да всеки нека е успешна. Чуваш ли пеят завчета и те засмяха обрат? През лесове и полета, скъпкът направиха цвят. Война по-хубав от песен и по-вълшебен от сън. Сякаше този чудесен празничен коледен звън. Rocking around the Christmas tree and Christmas tree. Let the roof have some pumpkin pie and do some caroling. You will get the sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly there. The whole sweet house of holly rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Everyone dancing merrily, do some caroling. Нека бурно да аплодираме участниците в нашия концерт. Тези без които коледната приказка не би била възможна. Учениците от екипа на 4-ти клас. Те изпълниха песните за мъчка Божа майка и най-плачаните коледа и пие за дядо Коледа и джуджета. Танци с фолклорна палитра представиха коледарските обичаи, трапезата на бъчни вечер, коледари и танци от Северна България. Специално гост Алек от първи Б клас изпълни песните Коледен звън и Robin Around the Christmas Tree. Нека аплодираме и техните учители, които допринесоха този концерт да се осъществи. Подготовка на песните. Госпожа Анелия Николова, госпожа Милена Иванова, госпожа Лиза Русова и госпожа Елена Кръстева. Разходата и бюджетата госпожа Катя Димитрова. Ръководител на танцов състав по коледна палитра с коледните обичаи и танци от Северна България и организатор на концерта господин Георги Георгиев. Сценарий госпожа Милена Иванова и господин Георги Георгиев. Аплодисменти за господин Петър Върбанов, който озвучи този великолепен Желаем ви светли и добри празници! Уважаеми колеги, скъпи деца, пожелавам ви една вълшебна и незабравима Коледа. Нека домовете ви бъдат изпълнени с усмивки, радост и благоденствие. Весели празници!